Здравейте! Вие сте с предаването Извън обсек. Предаване за туризъм и алпинизъм в българската армия и извън нея. Днес сме отново в Родопа планина. Тук на това място преди броени дни се проведе зимното учение Родопа 24 и валеше обилен сняг. И докато изпращаме зимата, а пролета настъпва с пълна сила, искам да ви срещна с моите събеседници майор Карабов, ефрейтор Савов и млад сержант Кехайов, които ще ни разкажат как спасиха бедстващи туристи в планината под връх Перелик и как армията помага на цивилното население при бедствия, аварии, наводнения и горски пожари, как се обучават и какво включва тяхната подготовка. Преходите в планината са приятен начин да избягаме от монотонното забързано ежедневие и да си осигурим достатъчно движение, чист въздух и енергиен заряд. Това е дейност подходяща за всеки, независимо от възраст или физическа подготовка. Все пак, ако сте начинаещи в това, е хубаво да следвате някои основни правила, принципи, за да може да сте здрави и за да се наслаждавате на времето прекарано сред природата. Без значение през кой сезон тръгвате на преход, трябва винаги да следвате прогнозата за времето, защото силното слънце може да е също толкова опасно, колкото и снежната виелица. Бъдете готови да промените плановете си, ако метеорологичната прогноза се промени и не е подходяща за планина. Когато тръгвате на преход в планината, трябва да си направите план за определен маршрут, който искате да изминете. Вземете под внимание не само дължината на маршрута, но и степента му на трудност. А ако има много изкачване или просто теренът е доста неравен, това ще ви измори много по-бързо. Всяко пребиваване в планината изисква внимателно подбиране на екипировка, която да гарантира вашата безопасност и комфорт. Това включва подходящи обувки, топли дрехи, раница и най-важното – използвайте мобилното приложение на Планинска спасителна служба при нужда. Направете си планинска застраховка и бъдете подготвени, в противен случай може да се окажете в непредвидени ситуации, с които не може да се справите. Един такъв случай е с бедстващите туристи в района на връх Перелик, при който военнослужащите от 101-и Алпийски полк Смолян предприеха реална операция по търсене и спасяване. Отправяме се към местността Козук и Атак, където военнослужащите ще ни разкажат как се проведе акция в реални действия. Майор Карабов, здравейте! Здравейте! Разкажете ни за акцията, която направихте по спасяване на цивилни под връх Перелик. Времето, в което стана, беше по време на съвместна подготовка Родопи 24, като учебният център имаше задача да провежда тук на място модулна подготовка, предвижване и оцеляване в планинска гориста местност през зимата на около 2000 метра на морска височина. По време на модулната подготовка с една от алпийските роти получихме сигнал от наша колежка, че нейни приятели бедстват, са загубили на 4 км източно от връх Козуатак. След проведен разговор с тях, веднага по най-бързия начин извиках инструктор млад сержант Кехайов, който дойде. Веднага заключихме, че работата е сериозна и по най-бързия начин се свързах с командира и заместник командира на полка, защото те са и като ръководители на самото учение. Естествено, без тях, без тяхното разрешение, нямаше толкова лесно да се справим. Винаги едно такова разрешение носи спокойствие в групата и групата работи целенасочено и мисли само за задачата, която е поставена. В случая аз поех отговорността да организирам операцията, естествено заедно с най-опитния ми инструктор, който е млад сержант Кехайов. По най-бързия начин организирахме цялостната операция по търсене и спасяване, което включва известни точки, по които ние сме си ги направили по стандартна оперативна процедура. След получаване сигнал, сформиране на групи, екипировка, която трябва да носиме, маршрут. В случая беше малко по-лесно, защото имахме отдадена точка от бедстващите GPS координати и знаехме долу-горе района, в който се намират. И много важно тук да споменем, че хората, които участват в такива операции, търсене и спасяване, трябва да познават много добре района, в който тази операция ще се извърши. Поне някой от групата, един или двама човека, да познават перфектно района. Това може би беше и
една от причините да справим толкова бързо. Инструктор Кихайов познава перфектно района. Тук провеждаме нашите занятия, които са и летни, и зимни, като е важно да споменем, че това нещо е отработвано много пъти. Ние като ръководители учебния център сме провеждаме такива курсове с ротите по търсене и спасяване през лятото и през зимата в планина. Много е важно това нещо да се отчете, защото бяхме подготвени и теоретически, и практически да изпълним тази операция. Бързото решение, което имахме от страна на командира и нашите бързи действия доведаха до това, че сигналът беше получен в 15:35, самата операция започна в 15:50. Намерихме хората в около 17 часа, 17:05 минути и в 17:04 минути бяхме на точката за евакуация, където хората бяха прегледани от медицинско лице. Имахме различни варианти, които можеше да отработиме, защото не знаехме на място, имахме информация, че един от пострадалите има проблем с кръка. Много е важно, когато има такава информация, много точно да се подберат средствата. Да. В случая носихме снегоходки, носихме бивак сакове с спасителни одеяла, които ако се наложи да останем там с пострадалия, докато дойде медицинското лице на място. Те са такива термоодеяла. Точно така. Значи вие нямате право да обработвате рани, такива За това нещо има. Само за това нещо има медицински лица, има болни санитари, но това нещо мога да го дадем само с на военнослужащ, а на цивилен вече на медицинско лице. Това е важно, да. Така, като това всичкото, което го споменавам, това нещо се отработва и по време на курсовете с алпийските роти. Много е важно да спазиме абсолютно всичките процедури, техники по спасяването на пострадали в планината. Опита, който имахме в този район и подготовките, които водим с алпийските роти, доведаха до много бързи действия от наша страна. Това беше и решаващо да няма проблеми с пострадалите по-нататъчни. Защото ако бяха останали малко по-дълго, имаше възможност да получи хипотермия. Не бяха с необходимите обувки планински, това е голям проблем. Екипировката не беше за планина. Фактически акцията е приключила изцяло щастливо за бедстващите, защото вие сте били в района и сте имали най-добрата подготовка за планинско спасяване. Да, поредица от хубави факти. От факти, които доведаха до успешното реализиране на тази операция. Ние винаги сме били от военнослужащите от Смолян, винаги сме помагали не само в такива акции, в други, в задачата, която е подпомагане на населението. Това е една традиция за полка. Млад сержант Кихайов, разкажете ни каква беше вашата роля по организирането на спасителната акция на цивилните под връх Перелик? След получаване на сигнала за бедстващи туристи в района Козуятак, моята роля, заедно с началника на учебния център, да координираме спасителната операция. Предвид място, което бяха те, аз подбрах такъв маршрут, който може да ни изкара най-бързо до тях и своето време да окажем съдействие. Взимахме нужната екипировка и по най-бързия начин отидахме до тях. Приведахме ги в състояние, в което да могат да се движат с нас и ги изведахме по най-безопасния път до района на медицинското ни осигуряване. Като междувременно с това имахме подсигурен човек от учебния център, който чакаше с моторната шейна с влечката при нужда да се намеси. Стана така, че се справихме. Колко човека бяха? Както лично в търсенето бяхме 4 човека, като всеки носеше багаж за тях. Тоест е имало доста екипировка и багаж, който сте носили? Екипировката беше доста, защото бяхме готови за вариант чупен крайник, бяхме готови на вариант да останем вечерта там. А пострадалите колко бяха? Пострадалите бяха 3 човека, 2 жени и 1 момче.
Тоест те не са знаели въобще района, където са тръгнали. Тръгнали са нещо по маршрути, изгубили са се. Ами бяха проучили района, но бяха изключително подготвени като екипировка, като възможности и бяха се превели в състояние, че да не могат да се върнат назад. Бяха си отрязали всички пътища назад. Затова планирането, когато човек тръгне в планината, е много важно, като екипировка, като маршрут, като прогноза за времето, а това, което вие правите тук в планината, това при вас е всекидневие. Еми да, ние това нещо, за което тренираме толкова години, просто трябваше да го направим в точния момент. Имаме късмета да сме тук. То по-скоро те са имали късмета, вие да сте тук. Но и да не бяхме тук, пак щяхме да дойдем. Да, защото вие, армията, помагате на цивилното население по какъвто и да е начин. Щом има бедстващи планината, вие сте насреща. Точно така. Ако може да използваме нашите специфични умения, да помогнем на хората, ние се отзоваваме. Които всъщност ги добивате в армията. Да. А маршрута дълъг ли беше, по който ги изведохте, или... Маршрута беше малко по-дълъг от това, но беше подбран така, че да е по-лесен за тях. Физически имаше един маршрут, който беше по-кратък, но предвид обстоятелството беше доста заледено, нямаше да мога да излезнем тук. Там затова решихме да ги преведем по по-дългия, но по-сигурен път. Според техните възможности, защото доколкото чуваме, че са били почти пред измръзване. Ами да, нашата своевременна реакция доведе да не последва така по-сериозна хипотермия. Виж ги, облякахме ги, стопихме ги и вече събраха сили и успяхме да ги изкараме. Но на вас за първи път ли ви е такава спасителна акция в Родопа планина или има и други такива акции, които сте извършвали? Участвали сме, помагали в доста акции по спасяване на хора, животни също така и се радваме, когато използват нашите умения за да помогнем на някой. Ние като учебен център с уменията и с инвентара, който имаме, може да осъществяваме всякакви видове акции във всяко едно място, което много малко хора в страната могат да изпълнят. Да, защото вие сте специализиран полк, 101-ви Алпийски полк. Я ни разкажете, сега се сещам, преди едно идване мое предишно, спасихте едни кучета. Това беше доста интересен случай. С кучета попаднали в средата на една скала. Бяха подгонили дива коза и бяха паднали в една пропаст около 15 метра. Наложи се тогава през нощта с алпийски способ да достигнем до тях и след като достигнем да ги извлечем нагоре по скалата. Това беше доста сложно за изпълнение, предвид нощта и сложното изпълнение, но се справихме успешно. Живи и здрави кучетата. Колко време са стояли там в скалата заклещени? И бяха стояли около 5 дена вече. Леле. Вече бяха на предела на силите си. Успяхме да се справим и там. Но те са ловни кучета. Ловни. Военнослужащите са хора като нас, хора от народа. При земетресения, наводнения, катаклизми и бедствия разчитаме на тях. Те всеки ден се обучават във военни действия и надграждат своите умения и наред с това активно участват в помощ и подкрепа на цивилното население. Ефрейтор Савов, разкажете ни какво беше зимното учение Родопа 24 и как в него се обучавате да спасявате хора в планината, евакуация и спасяване. Родопа 24 премина. От учебния център проведахме модул по предвижване в планинско-гориста местност на висока надморска височина, предвижване и бивакуване в импровизирани съоръжения, като иглута, снежни пещери, снежни хижи. Направихме и една учение по евакуация на пострадал по време на
бойни действия военнослужащи, го транспортирахме с моторна шейна и изчакахме пристигането на медицински хеликоптер. Тренираме основно предвижване с ски, снегоходки и така може да достигнем до всеки пострадал на всяко място в планината, независимо от дълбочината на снега, метеорологичните условия и всички фактори в планината, които са неблагоприятни. Фактически, вие на тези учения добивате изключително големи знания и подготовка, как да се спасяват хора, независимо в какви условия, на какви терени. Абсолютно. Наблягаме на тази подготовка целогодишно, независимо дали е лято или зима, и успяваме, смея да кажа, добре да се натренираме в това отношение, както моите колеги го показаха в случая с реални пострадали цивилни хора. Успяхме да приложим наученото в реална ситуация. Благодарение на подготовката в армията. Да, точно така. Подготвяме се да помагаме на цивилното население при всякакви ситуации, независимо дали изгубени хора или природни бедствия и така нататък. Аварии, пожари също, Всичко. предполагам, защото това тук всичкото е гора. И вие във всеки един сезон имате изключителните възможности, ако се наложи. Хора и възможности да помогнем на останалите структури, също така и на цивилно население. За да спим спокойно, знаем, там на границата ни пазят те. Затова нарекох предаването извън обсек, защото извън обхвата на бойните действия те са до нас. Извън възможностите, територията и пространството, в което сме свикнали да виждаме техните дейности и сила, те са до нас. Извън обхвата на периметъра на стрелбата, извън нашите възможности. Това, което крепи българският войник, е силният дух и любовта. Любовта към родината, българският народ, семейството и обичта към живота. Българският дух е непокорен и несломим. Той е доживял до днес и ще продължава да живее във всеки един от нас. Надявам се, че ви е било много интересно да чуете и видите как нашите военнослужещи се справят в реални действия. Довиждане до следващия път, когато ще ви разкажа още интересни истории. И за да получавате актуална информация за предаването, следете ни във Facebook страницата на Роси Иванова и в YouTube канала на Военният телевизионен канал. Планините ни учат на много неща. Там човек не може да избяга от себе си, не може да се прикрие от собствените си очи. Има един връх и много пропасти. Тръгваме винаги към върха, винаги напред.